Здравейте, градинари! Ако гледате това видео, най-вероятно имате проблем с нашествие на попови прасета и сега ще ви предложа лесен, ефтин, сравнително ефикасен и най-важното безвреден вариант да опитате да ги премахнете от градината си. Те, както най-вероятно знаете, ще се опитат да съсипят тотално реколтата, като прегризват корени, изяждат всичко, което е в земята и трудът ви отива на вятъра. За целта ползвам, тук може малко да ви стане смешно, но ползвам бира, която пълня около половината в шишенца и заравям в земята. Хубаво е това нещо да се започне с затопляне на времето, началото на пролетта. По нашата географска ширина, обикновено към края на май, те започват да се размножават, което става с насене на яйца. Тогава може да се каже, че сте закъснели с тези мерки, защото от едно гнездо могат да стотици да се родят. Когато избирам къде да заровя бутилка, първо оглеждам за повредени растения, като ето това. Видимо не е добре. Отделно, точно около него има две дупки, които най-вероятно са изходи на тунелната система на поповите прасета. Така че това е сериозен ориентир, къде да поставите бутилките. Освен тази, ще поставя още 15. Около 15 ще ги пръсна из градината, за да обхвана по-голяма територия и да имам по-голям успех. Ако започнете да практикувате този метод, трябва на всяка седмица, най-много на 10 дена, да подменяте бирата с нова. За да се уверите в ефикасността на този метод, ще ви покажа видео от миналата година, когато за жалост малко късно започнах да го практикувам през лятото, но просто тогава разбрах за него и се уверих в неговата ефикасност. Много важно нещо е, когато заредите бутилката, да казвате магическата дума на здраве. Този хубавец, моли го хвана. Тя е много добър ловец и много обича за си папка. Тя моли. Нека я покажа 10 дена по-късно. След поставяне на 15 бутилки. Тук имаме 100 парчета на брой. Строени. За вечерна проверка. И тук имаме още няколко, 10 на 15. Те са по-малките. Ги оставих вътре. Просто реших да ви покажа резултата. 15 бутилки, 10 дена.